Отнеми много години. Но в крайна сметка си върнах това, което ми дължеше. С малко лихва отгоре. Дългът е изплатен. Мисля, че трябва да си тръгвам. Боже мой! Защо той пак се връща да ме преследва? Ако още веднъж се върнеш да ме видиш, няма да ти се размине лесно. Ще изровя гробовете на цялото ти семейство. Не ме обвинявай, че съм безмилостен. Какво говориш? Излез бързо да видиш. Травис е тежко болен. Какво? Какво съвпадение? Повика ли лекар? Лекарят го преглежда. Как е синът ми, докторе? Вчера беше напълно здрав. Лекарствата, колкото и да струват, не са проблем. Той ще се жени за дъщерята на херцога. Спокойно. Нека лекарят отговори.